Накратко, емоционална интелигентност е наистина да сме интелигентни по отношение на собствените си емоции и тези на другите хора. Не се притеснявайте как ще възпитате децата си. Те така или иначе ще станат като вас. Затова възпитавайте себе си. Само, че стига сме ги оправдавали. Вече живеем в един много по-цивилизован свят. Не сме в свят на примати. Имаме толкова много информация и след една определена възраст вече имаме нашата лична отговорност, да я поемам тази лична отговорност, да направим някаква промяна. Само, че хората ги мързи. Точно така смелостта. Аз съм смела да казвам нещата в прав текст, а много хора са страхливи. Да бъдем присъстващи. Това е осъзнатостта. Да сме тук и сега. Хората или са някъде назад във времето, или са някъде напред във времето. Да бъдат тук и сега. Наистина осъзнати в този момент. Достатъчно ми да се ръкувам с един човек и за 2 секунди разчете. Здравейте! Вие сте с Менса подкаст, платформа за свободен и непринуден анализ на темата за интелигентността във всичките нейни проявления, както и на огромното влияние, което тя оказва в битието ни. Нашите гости ще бъдат доказани авторитети в своята област, хора успели да впрегнат своя интелект в съзидателна и обществено полезна дейност, да постигнат впечатляващи резултати и да оставят ярка следа след себе си. Ако всичко това ви се струва интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да ни харесате. Днес наш гост е Десислава Дамянова, основател на Академията за емоционална интелигентност, е единствен сертифициран представител на Пол Екман в България, сертифициран треньор по емоционална интелигентност, език на тялото, емоционални и социални умения, мениджмънт и лидерство, с която предстои да проведем един наистина интересен разговор. Но преди всичко останало, вижте следващото видео и научете повече за Менса България. Менса България е организация за хора с доказан висок коефициент на интелигентност или в горните 2% от средното ниво на интелигентност, които са преминали през теста на Менса. Менса за мен е една, как да го кажа, то не е точно мечта, тъй като интелигентността не е нещо, което да го променяме мечтайки, но едно сбъдното желание да се явя на теста и след това резултата и успешното полагане на теста наистина се превърнаха в едно сбъднато желание, нека така да го кажем. Интелигентността е до известна степен отговорност. И начин на мислене, начин на действие, начин на живот и би могло да е една сила. Но като всяка сила тя може да се ползва за добро или за лошо. Така че по-добре се ползва за добро. Здравейте, Десислава. За мен е радост да сте тук в нашето студио. Благодаря за поканата. Ще ни се представите ли със свои думи? Коя е Десислава Дамянова? Човек с изградена ценностна система. Знам коя съм. Знам кои са слабостите ми. Знам кои са силните ми страни. И знам какво правя и защо го правя. Прави впечатление доста широката специализация и експертиза, която сте развили. Може ли да ни разкажете малко повече? Кои са полетата, в които сте се стремили да развиете експертиза? Всичко, което е свързано с емоциите, в областта на емоциите, всички обучения, които са в света на емоциите, като казвам емоциите, имам предвид обучения, които са свързани с емоционалните преживявания и поведение на човека. Съответно, те намират място във всеки един аспект от живота. Така както и при децата, така и при възрастните, така и в бизнеса, защото бизнесът се прави от хора, всеки един човек е емоционално същество. Но в основата на всичко е емоционалната интелигентност. Категорично, да. Как можем да опишем за нашите зрители по най-разбираем начин, що е то емоционална интелигентност и какъв е ефекта върху живота ни като цяло? Огромен е ефекта. Ще започна зад напред. Огромен е ефекта. И изцяло благодарение на нашата емоционална интелигентност зависи какви ще са отношенията ни от дома, зависи какви отношения ще имаме на работа, зависи доколко ще бъдем успешни и здрави. Изцяло зависи наистина от това какво е емоционална интелигентност. За съжаление, в последните години много се спекулира с този термин. Преди години, когато основах Академията, не се говореше много за емоционална интелигентност. С времето така се наложи като термин, но масово хората не го разбират и много хора злоупотребяват с това. Накратко, емоционална интелигентност е наистина да сме интелигентни по отношение на собствените си емоции и тези на другите хора. За да може да управляваме нашето поведение, съответно и на другите хора. Само че, за да може човек наистина да познава емоциите си, трябва да знае кой е той. Масово хората не се познават.
В България и наистина в България, не че го няма по света, но в нашата държава хората са склонни да слагат етикети, да съдят, да коментират, да обсъждат другите хора. По-скоро да виждат грешките в другите хора, но не виждат себе си. Не виждат своите слабости, тъмни страни или не познават своята емоционална незрялост. Ако щете, на първа инстанция може да го чуем в изказа на човек, доколко осъзнато си изказва и как общува. Защото, реално думите са IQ-то, защото думите е важно какво казваме, но то е какво казваме. Доколко осъзнавам, т.е. IQ-то, доколко съм умен и съм осъзнат. Неокортекса колко е развит и как работи. А емоционалната интелигентност е свързана с лимбичната система, онази част от мозъка, която отговаря за нашите емоции и чувства. И всъщност емоционално интелигентният човек, освен че мисли какво казва, той има осъзнатостта и как го казва. Тоест, с какъв глас, с каква интонация, с какво лицево изражение, с какви жестове, ако щете, с каква е позата на тялото. Защото езикът на тялото влияе и много голям процент в общуването между хората и наистина е много по-важно не само какво казваме, ами как го казваме, защото ние провокираме чувства в другия човек от начина, по който си изразяваме. Да, разбирам. А в такъв случай много е важно да правим това разделение между IQ и EQ, което представлява емоционалната интелигентност. Нали? Да, така е. И последните години все повече се обръща внимание на EQ-то, защото доказа се в годините, че независимо колко е умен човек и колко дипломи има, ако емоционалната интелигентност е на по-ниско ниво, всъщност трудно общува с околните или причинява проблеми на околните и така, как да кажа, имат токсични взаимоотношения, независимо дали говорим в семейна среда или в професионална среда. Така че в последно време вече все повече компании, ако щете, обръщат внимание наистина, когато назначават, особено на ключови позиции, например менеджери, директори, хора, които управляват други хора, да бъдат с по-висока емоционална интелигентност. Изключително важно е. Така е, действително. Какъв тест може да се приложи, за да се замери емоционалната интелигентност от един човек? Доколко той е приложим за всички или има индивидуално насочени тестове към различни групи от хора? Какъв е принцип? Има различни видове тестове. Има тест, който е МСКИТ на Майер, Салове, Карузо, на хората, които са дали термина IQ на света. Всъщност аз работя с този тест. Има и тест на Даниел Голман, 360 обратна връзка, 2.0 смисъл. Има различни тестове, които измерват емоционалната интелигентност. Но, за съжаление, повечето HR-и не работят с тях, поне доколкото съм запозната. Все още HR-ите, когато назначават хора, борават с стари инструменти, така да се изразя. Но мисля, че човек, който е обучен в разпознаването на емоциите, което е обучението на доктор Пол Екман, човек, който наистина разпознава емоциите, може да види човека зад маската. Защото масово хората се представят с маската си в обществото. Всеки човек иска да бъде приет и всеки се старае да се представи в най-добрата си светлина, за да може да отговори на очакванията на други хора в дадена ситуация. Обучените специалисти могат да видят зад маската и много лесно могат да прочетат истинския аз и личността на даден човек. Това е много интересно. Аз съм се замислял във времето, сякаш някои хора чисто вътрешно имат по-голяма склонност да разчитат емоциите в другите хора, други не. Но това е нещо, което не учим в училище. Общо взето житейският опит по някакъв начин го носи. Ми е интересно вас какво ви провокира да се насочите към тази дейност. Само ще кажа, искам да отбележа, че не е житейски опит. Житейски опит на някои хора и цял живот не им стига, за да го научат. Нещата се случват по съвсем друг начин. В ранна детска възраст ние, още ако щете в пренаталния период, докато сме в корема на мама, преживяваме всичко това, което жената преживява. След като се роди детето, мозъка работи на определени вълни. Първо на делта, после се активират и тета вълни. Едва около 7 годишна възраст стават активни алфа, което е спокойното съзнание. С други думи, до около 7 ние нямаме формирано съзнание, т.е. всичко на ниво подсъзнание, несъзнавано.
И как се учи едно дете как да се справя с цялата палитра от емоции, която е съвсем нормално да изпитваме. И начинът се случва с подражание. Децата не се учат от думички, защото те не разбират от думи. Те ако ще до 2 годишна възраст няма и реч. Децата не могат да говорят, не разбират от думи. Формата на комуникация е чрез езика на тялото. И това е заложено еволюционно във всеки един от нас. И ние на много дълбоко ниво разбираме, т.е. усещаме чрез езика на тялото какво е посланието към нас и каква е емоцията, която другия човек има към нас. И когато сме мънички, ние имаме нашите преживявания от това как ме гледа мама, тате, хората, които се грижат за мен, с какъв тон ми говорят, мама и татко как си общуват помежду си, или ако се карат, как се карат. Тоест всичко това, което ние преживяваме, се записва на едно местенце в лимбичната система, което се нарича амигдала. Едно мъничко бадемообразно тяло, което им чувства, че няма много лимит. Не смисъл, той е без лимит, защото цял живот всичко това, което преживяваме е там. И всъщност там са записите на нашите емоционални травми. Когато се активират алфа-мозъчни вълни, и това е спокойното съзнание, те са толкова силни, че те буквално запечатват делта и тета вълните. И ние не помним. Ние не помним какво точно сме преживяли. И именно тези хора, които казват, аз почти нямам никакви спомени от детството си или много малко помня в първите си 7, именно това са хората, които са с много високи защитни механизми. Именно защото не искат да си спомнят болката и не искат да я преживеят отново. Те изграждат свои механизми на оцеляване в средата. И така децата се учат да манипулират, да лъжат, да оцеляват и да угодят по някакъв начин на родителите, да отговорят на техните очаквания, да се впишат в емоционалната обстановка, която е у дома. Оттам започва всичко. Така че жизненият опит не е критерий, защото в зависимост от тези преживявания, които имаме ние като мънички, с възрастта ние развиваме определени, как да кажа, личността започва да се разстройва. Тоест, не сме верни на нашите чувства, а отговаряме на чувствата, които се очакват от нас и отговаряме по начина, по който това, което се случва. Например, също много примери мога да дам, набързо ще кажа 2-3 така разнопосочни. Ако има емоционално недостъпен родител, който е емоционално незрял и е по-студен, е затворен, намръщен, така отдръпнат, не е топъл в изразяването на чувствата си към детето, полага единствено грижи, но не гушка детето, не го целува, не го милва. Такова детенце прави и невъзможното, за да може да изкопче една усмивка или една ласка от такъв родител. Всички тези преживявания водят наистина до разстройство на личността и в зависимост от разстройства, които ние развиваме с годините, т.е. чувствата, които изпитваме, отиваме в определени личностови разстройства. И хората, които влизат така в наречения клъстър Б на личностови разстройства, където са нарцистично разстройство на личността, гранично разстройство, хистрионно, там драматизмите, антисоциалното и психопатията, всичко това, което е там, и цял живот не им стига тези хора да се научат на емоционална емпатия. Това не е нещо, което се учи, а то се чувства. И тук идва момента за IQ-то и EQ-то. Защото такива хора, за да оцелеят и да се чувстват значими, тъй като не са се чувствали приети от дома, те се вкопчват в дипломите, в образованието или в бизнеса. Това са повечето хора са на управленски позиции и за тях на първо място и най-важното приоритет в живота е работата, парите, които изкарват, колата, която карат, облеклото им, т.е. имиджа, опаковката, именно защото те са вътрешно дълбоко неуверени и имат нужда да се облекат с нещо, с което да се представят в обществото, което да ги кара да се чувстват значими. И такива хора, за съжаление, масово не се разпознават от другите хора, защото те са в обществото, за да постигнат целите, са много харизматични, много емпатични, но реално на когнитивно ниво те не са чак толкова умни, колкото по-скоро са хитри, за да могат да постигат целите си. А някои от тях са умни и използват наистина ума си за това. Така че, да обобща всичко това, което казах, изключително важно е хората, които създават деца, да бъдат осъзнати като родители. Отдавна мина времето, когато нямахме информация и не е имало информация и науката не е била толкова напреднала.
вече има доста резултати от това, от неосъзнатото родителство, ако щете от неосъзнатия избор на партньор, за да можем наистина да бъдем по-емоционално интелигентни, защото емоционалната интелигентност не е нещо, което е вродено, както примерно при IQ-то. Толкова е капацитета. И това е, но IQ-то може да се развива. За съжаление, хората от клъстер Б, те не могат да развият емоционална емпатия, но те биха могли да разширят когнитивната си емпатия, т.е. чрез ума, чрез неокортекса, те да могат да, поне осъзнато, да могат да имат не бих казала топло, но да не вредят съотношението си на околните. Да, разбирам. Тоест, може би перфектният вариант е IQ-то и EQ-то да вървят ръка за ръка, да бъдат развити. И тук е момента да пусна едно видео от последните тестове за интелигентност, които Менса България проведе в София. Вижте какво представлява теста и какви са емоциите сред участниците след неговото провеждане. Много хора се питат, какво ли представлява прословутия тест на Менса? Труден ли е? Колко въпроси са? Имам ли право на грешки? Чуйте следващите отзиви на някои от участниците в теста, както и на неговите организатори. В теста няма текстова информация, за да се избегне езиковата бариера. По-точно са графични матрици, последователност, намиране на логика и съответно намиране на правилния отговор. Цялото ми семейство се е явявало на тия тестове, не съм първата от тях и просто се случва много често да вкъщи да имаме такива логически игри, логически тестове. Теста ми е подарък от колегите, направих 23 скоро. Те просто дойдох тук и знаех, че ми някакъв тест. Теста, ако някой си виждал пиктограми за IQ тест, абсолютно също е. Имаше затрудняващи въпроси, така баш средата, където малко те спъват, но според мен беше сравнително лесен. Често ми се случва да решавам такива тестове, така че не беше кой знае колко голямо предизвикателство, ама да не казвам преди да съм си видяла резултата. Големи думи. По какъв начин може родителите да открият моментното ниво на емоционална интелигентност в детето и как могат да развиват допълнително тази интелигентност и към какво трябва да се стремят най-вече? Какъв е вашия съвет? Първо да се стремят. Първата стъпка е да опознаят себе си. Ще си позволя да кажа нещо, което много пъти съм го повтаряла, но и тук ще го кажа. Тя е една поговорка. Тя е следната. Не се притеснявайте как ще възпитате децата си. Те така или иначе ще станат като вас. Затова възпитавайте себе си. Това е отговор на въпроса ви. Първото, което наистина да погледнат себе си, да поработят със себе си. Защото ако един родител е емоционално неосъзнат, не е свързан с собствените си емоции и не осъзнава какви чувства и емоции стоят зад поведението му, няма как той да може да даде пример, защото да напомня, детето учи чрез преживяване и да научи детето си как да се справя, например, с гнева или как да изразява гнева. Защото повечето хора имат проблеми с емоцията гняв. А гнева, така както може да бъде и деструктивен, той всъщност може да бъде много конструктивен. И емоционално интелигентните родители, още в бебешкия пубертет, умеят, това е възрастта между 2 и 3 годишна възраст, когато вече детето осъзнава, че е нещо отделно от мама и аз и започва да се оформя личността, когато е свръхегоцентризма и за всяко нещо започва детето да слага граници. Не искам, няма. Или пък искам това и започва да се тръшка. Има родители, които се чупат и огажат всичко. Тоест, те могат или да смачкат егото на детето, как да не съм чул, веднага отиде в другата стая, нали? Има такива родители, но пък има и такива, които всичко, което поиска детенцето, веднага му се огажда. И третия вариант, който не е перфектен, нали? Защото използвахте тази дума, но е желателен, защото няма нещо перфектно, но е желателно родителите да могат да балансират осъзнато какво имам предвид. Например, искам още шоколад. Родителят да може да сложи граници и да каже на детето не, няма да дам още шоколад, защото
Днес изяде примерно 5 парчета, утре ще ти дам другите 5. Детето, когато започне да се тръшка и реве, и моли, и не спира да плаче, родителите в такива моменти не валидират чувствата на детето. Изключително важно е родителят да валидира чувствата на детето, т.е. детето да разбере, че чувствата му са забелязани и че въобще някой го отразява и че то е значимо за това, което чувства, но въпреки всичко може да се сложи граница. Така се учим на граници и така се учим на уважение към личността, така се оформя личността, когато някой валидира нашите чувства. Разбирам, че си тъжен, виждам, че емоцията, която виждаме в детето, но слагаме тези граници. Няма как, когато самите родители не могат да владеят себе си и не могат да управляват собствените си емоции и чувства, да могат да научат детето си на това. По-скоро ги контролират или дори родители, които манипулират децата си, само и само по бърз и лесния начин да постигнат това, което искат. Сякаш се по-популярно става сред нашето общество и въобще в световен мащаб родители да се допитват до психолози за съвети, свързани с децата им. Какво е вашето мнение по този въпрос? И освен полезен ефект, възможно ли да има и отрицателен? Да, зависи от личността на психолога, защото дипломата не прави един човек специалист. На първо място най-важно е наистина хората да бъдат взискателни, но всъщност те ходят по препоръки някъде. За съжаление, в нашата държава няма филтър за това. И в днешно време дори човек, който е завършил инженерство или библиотекарство и след това прави 1 година магистратура психология и масово е пълно с психолози. Клиентите, които идват при мен, повечето от тях са ходили дълго време на психолози и то на различни и не е имало резултат. Така че първото, което и най-важното нещо е да има изградена личност и ценностна система. За съжаление, лично аз също познавам психолози, които са с много сериозни маски в обществото и на работното си място. Аз дори съм свидетел в каква е личността и личния живот, не само и личността на човека не кореспондира по никакъв начин с това, което се показва пред клиентите и на работното място. Така че критериите са изградена ценностна система. Много е важно в тази държава да се направи филтър. Не може всеки да става психолог. И трябва наистина да има критерии, по които да се филтрира, за да може наистина да работи и да практикува човек това нещо, тази професия. И другото нещо, което е най-важното, даже според мен, след ценностната система е да се научат да разпознават емоциите в хората. Защото те не са научени да бъдат неутрални, защото повечето от тях работят чрез предразсъдъци или чрез някакъв опит, който са придобили до момента. В този случай беше това, значи и тук е така. Което не е възможно, защото всеки един клиент, всеки един човек е отделна вселена. Всеки един човек има тотално различни първи 7 години като преживявания. Всеки човек има напълно различни записи в неговата амигдала на онова, което е преживял и което изпитва. Няма как ние да чувстваме онова, което чувства другото човешко същество, и особено когато е неосъзнато на толкова дълбоко ниво. И често хората идват, сядат и споделят проблемите си на съзнателно ниво, онова, което са осъзнали, онази част, която са осъзнали. И ако само експерт, който е обучен да може да чете невербалната част, да може да чете наистина лицеви изражения, емоции под половин секунда, да чете добре езика на тялото, тогава може да видим всъщност в невербалната част какво се случва в подсъзнанието на човека. Защото човека мисли едно, а чувства съвсем друго. Някой път хората несъзнателно, ако ще те подвеждат самите терапевти, да не говорим хората от клъстер Б. Така че много е важно да се работи в тази посока. Хората трябва наистина да бъдат по-взискателни, по-внимателни и да не се подлъгват на привидната емпатия, че някой ги разбира. Защото общо взето това, което чувам като обратна връзка е, че в повечето случаи само стоят, слушат, кимат с глава, въпроси не се задават адекватни. Другото, което доколкото
повечето хора, които са ми споделили, не се препоръчва литература, която да се чете, а не е изключително важно. И за мен е престъпление да се работи всяка седмица с един човек, 1 час седмично, за да разказва някакви неща и да може да говори със същия успех, може да си говори с приятелите си. Смисленото е, както отиваме на лекар и имаме примерно температура, отиваме на лекар и искаме доктора да ни прегледа, доктора ни преглежда, той диагностицира какво ни е и съответно ни дава рецепт. Би трябвало да бъде също нещо и при психолог. Там отиваме, защото имаме проблеми не с температура, чувства. Да споделим какво чувстваме и мислим ние и психолога да може наистина да прецени от една среща, но това трябва да е обучен в тези неща, и когато прецени да си даде рецептата, като изпрати имейл или препоръча литература точно за този човек, кое е подходящо да прочете, но съответно трябва и да чете доста, за да знае кое е подходящо и кое става от пазара и кое не. И човека, когато прочете и вече така има по-голяма осъзнатост за тези неща, тогава вече да има следваща среща за трансформираща наистина среща, която да може да лекува травмите. Точно за травмите беше следващия ми въпрос. Да. Знаем вече, все повече се говори за това, че травмите от детството в голяма степен се проектират вече в почти всичките, дори във всичките ни действия като възрастен. До каква степен е възможно при професионална помощ от наистина добронамерен специалист тези възелчета да бъдат разплетени и човек да успее да се оттърси от този товар, който дори несъзнателно често носи в себе си през целия си живот? Веднага ще отговоря. Тези емоционални тригъри, които са записани в нашата амигдала, никога не могат да бъдат изтрити. Ще си позволя да цитирам доктор Пол Екман. Те са жигосани в мозък. Но това, което е възможно и е реалистично, да бъдат отслабени. И то много. Как? Чрез осъзнаване на тези подсъзнателни програми, които работят в нас. Това е единствения начин. Затова всички хора, които са с паникатаки, са били при мен и са пили хапчета, изписани от психиатър, и при това са ходили психолози, точно след 2 срещи спират хапчетата и нямат никакви проблеми, паникатаката изчезва. Защото зад паникатаката, това, което стои отдолу като емоция, е страх. И обученият специалист може да види от какво го е страх човека и да му помогне да преодолее този страх. И когато ние се справим с емоцията, паникатака няма. Също и с болестите. Да, вие сте единственият сертифициран представител на Пол Екман в България. Да. Може ли да ни разкажете малко повече за материята, която е свързана с това и как точно помага да разчетете емоциите в хората? Обучението на Пол Екман в България се казва емоционално инженерство и там са обединени 2 негови големи обучения, основни в тази сертифицирана програма. Там всъщност обучавам хората да четат други хора на 5 канала. Първия канал е лицеви изражения, където може да четем макроизражения, микроизражения под половин секунда и съответно може да четем и фините изражения, лицевите. Вторият канал е езикът на тялото, т.е. в позата на тялото, как е седнал човек, какви аксесуари има, каква му е прическата, бритона на коя страна му е, чертите на лицето и всичко, всеки един жест има значение. Третия канал е гласа. Съответно, там има много неща, които може да има значение в края на изречението, дали се увеличава интонацията, дали намаля във връзка с контекст. Много са нещата. И съответно, 4 и 5 вербалното съдържание и стила на говорене. Така че там това обучение се случва изключително дълбоко осъзнаване. Хората опознават себе си, започват да говорят много по-осъзнато, да общуват по-осъзнато и се освобождават голяма степен от своите емоционални травми. Всичко онова, което преди това ги е възпоменявало или ги обиждало, или ги е наранявало, вече не е така. Защото те знаят как работи мозъка и какво се случва. Те разбират поведението на другия човек. Защото за всяко човешко поведение има чувства. А тези чувства са породени от емоции. Има много голяма разлика между емоция и чувство. И хората, които са осъзнати по отношение на своите емоции и могат да ги четат и в другите хора, нямат проблем в общуването. Страхотно. Интересно ми е
понеже има положителни и негативни емоции, положителни и негативни чувства. Има ли отрицателна емоционална интелигентност, т.е. с обратен знак, нещо, което да вреди, а не да помага и така нататък? Емоциите имат своя емоционален заряд и, как да кажа, те са двигателя, т.е. цялата тази химическа лаборатория, която е нашето тяло и производство на хормони, което имаме, е всичко следствие на нашите емоции. Съответно, когато се чувстваме добре и сме щастливи, сме спокойни, и ползата на тялото ни е отпусната и ни е спокойна, или представете си се качвате на върха на, не знам, на Седемте езера, отивате горе и така искате да дишате, винаги човек се разтваря. Когато човек обаче е тъжен, когато е наранен, той взема поза на пашкул и се затваря. Емоциите са всичко. И в основата на всяко нещо наистина са емоции. Емоциите са енергия и в думите всяка дума има свой емоционален заряд. И другото, което ще добавя, нещо, което съм написала в офиса в момента, в който направих академията, първото нещо, което написах на стената срещу вратата е: емоциите са заразни. И това си стои там. Защото емоциите са заразни наистина. От начина, по който ние се чувстваме, ние го предаваме на другия човек. И съответно други хора, които не се справят със своите емоции, изхвърлят своята токсичност, за да им олегне на тях чисто егоистично, тъй като те не могат да се справят, изхвърлят своята емоционална токсичност върху някой емпатичен човек. И така се случват тези процеси. Да, интересно ми е да ви попитам за вашия личен път и кое ви мотивира да се насочите към тази материя. Наистина развили сте впечатляваща експертиза, но кое е първосигналното, което ви насочи по този път? Истината, че още от дете винаги, ще започна от там, за щастие съм израснала в семейство с любов и разбирателство. Добри отношения между мама и татко. Това, което помня включително и между баба ми и дядо ми. Между мен и брат ми никога не е имал конкуренция, състезания, наистина има топли отношения. Тоест, дадено ми е, не е нещо, което ми се налагало да го уча на хартия, а е наистина нещо, което си го нося в себе си. И реално обучението в последствие са една така осъзната компетентност. Тоест всичко това, което си знаех, просто вече можех да го облека в думички. Истината, че в годините преди, когато бях в корпоративния бизнес и съм управлявала големи компании, била съм изпълнител в различни компании, но в последствие бях и изпълнителен директор на дори на световно ниво, навсякъде ми правеше впечатление точно отношението между хората. Винаги ме интересувало това. Така също в училище, по комунистическо време, в училището, което аз учих, от 8 до 12 клас бях в такава паралелка педагогика и психология. Тя беше експериментална по това време с преподаватели и от университета. И наистина имахме много качествено образование с практики в детска градина, в детска педагогическа стая. Беше много интересно. И винаги ми е било интересно да изучавам поведението на хората. Факт. Но такива бяха смутни времената, че аз записах право, съответно учих това, учих публична администрация, имах някакви неосъзнати мечти да ставам някога политик. и така, бързо се отказах от всички тези неща и знаете ли, аз завърших право успешно. Работих в тази област и то много успешно, много добре се справях. Само, че не се чувствах щастлива и не бях добре с това, което правих. Защото мястото, в което бях назначена на работа, трябваше да се занимавам с обществени поръчки. Това, което се изискваше от мен, е да изпълнявам нечии условия. И това беше в разрез с моите ценности. Но тогава нямах тази осъзнатост. Защо? Просто знаех, че не мога да лъжа и не искам да лъжа и съответно напусках работа. Напуснах на едно, на второ, на трето място и си казах, тази няма да я бъда. Въпреки, че си знаех материал, въпреки, че се справях добре, не се чувствах добре. Избрах да бъда вярна на себе си и на чувствата си. Впоследствие разбрах, че всъщност това е моята ценностна система. Така че човек наистина е много важно да бъде осъзнат. Кой е, за да знае къде му е мястото. Защото много хора не са на мястото си. И с времето всъщност в процеса на развитие в професионалния ми път и в личните отношения с приятели,
непрекъснато съм си задавала въпроси, наблюдавайки отношенията с хората или самата аз, когато съм попадала в различни ситуации, когато съм се чувствала, примерно, в жертва на нечии отношения или когато съм се усещала, че съм по-силна и доминирам в други отношения. И винаги съм се опитвала да намеря баланс и да си дам отговори на всички тези неща. Така че интереса винаги го имал към мен. И с течение на времето, с годините, наистина моето осъзнаване дойде и през една лична връзка, в която не разбирах какво му липсва на човека. Умен, образован, харизматичен, грижовен и в същото време тотално неразбирателство. Сякаш бяхме два абсолютно различни свята и говорихме на чужди езици. И аз не разбирах защо. И бях започнала да се рова по чужди сайтове, да търся информация, защото винаги търся отговор на въпроса защо. И така преди много години попаднах на израза емоционална интелигентност. Аз не го бях чувала дори. И тогава започнах наистина много да задълбавам в темата и осъзнах, че всъщност е това, което го разбирах през цялото време. Имах обяснението за себе си, но не знаех как да го облека в думички. И когато вече навлезнах в дълбочина в материята, нещата се подредиха. Значи все пак имало някаква лична провокация. Имаше такава. И тогава си казах, и вече много други наблюдения, и върху деца на мои приятели, и много други неща, и в бизнеса, и си казах, аз искам да създам такава академия, искам да има това място, където хората да се учат за тези неща, където да се говори за тези неща. И истината е, че всеки човек, наистина отговорно и щастливо, с радост мога да кажа, че всеки човек, който е минал през академията, е подобрил нещо в живота си. Ще се огранича наистина така скромно да го кажа нещо, но въпреки, че при много хора промените са много големи. Чудесно. Тоест, това умение да успееш ефективно да разчиташ емоциите на останалите влияе положително и на личния ти живот. Тези качества се ползват за добро винаги. Така. Нарича се емоционална зрялост. Връзката между емоционалната интелигентност и разбиранията за добро и зло, за правилно и неправилно, винаги ли са константни помежду си? Винаги ли прочита един и същи, или както понякога май случва, някои хора имат твърде различни разбирания за тези неща? Да, наричат се, в едно се наричат кухи думи. Ние си говорим на български език, използваме ни същи думи, само че всеки човек влага коренно различен смисъл в думата, която използва. И затова често става разминаване. Ако щете това, което на курсовете ги учи хората, независимо дали става въпрос за лични отношения, независимо дали става въпрос за бизнес отношения, на първо място човек трябва да познава своята ценностна система, за да може да разпознава ценностите в другия човек. Защото е нормално да имаме различни характери, нормално е да имаме различни навици, ако щете. Но когато имаме разминаване на ниво ценности, нещата в дългосрочен план никога не се получават. В краткосрочен, чрез маските могат да проработят, но в дългосрочен никога не работят. Невъзможно. Така е и, за съжаление, този феномен, който сме облекли с думата зло, лошо, продължава да присъства твърде широко в хората, в ежедневието. Той има лоши хора. Какъв е начинът да се преборим с това нещо и вашето мнение, какво е човечеството? Възможно ли е да извърви път, където поне да се минимализира до известна степен тази природа човешка, която в дадени индивиди се изразява по този начин, пък и май във всички под някаква форма, малко или много? Наивно вярвам, че е възможно, но със сигурност ще отнеме дълъг период от време и зависи от всеки един индивид. Тоест, промяната винаги започва от нас. Тоест, всеки за себе си и съответно в семейната единица и съответно след това навън. Винаги всичко е отвътре навън. Така че да, вярвам в това и затова го правя. Колкото толкова. Не съм съгласна с това, което чувам от, не мога да ги нарека колеги, от хора, които се изявяват в публичното пространство, пълно вече с всякакви коучове, ментори, гурута и не знам, всякакви хора има, които дават акъл на други хора. Не съм съгласна с това, че казват, че всички родители обичат децата си. Не съм съгласна с това, че няма лоши хора. Не съм съгласна с много лицемерни изказвания, които промиват мозъка на другите. Дайте си говорим нещата в прав текст и нека да назоваваме всичко с истинските им имена.
Има родители, които са свръхегоцентрици и въобще не обичат децата си. Съществуват изцяло на гърба на децата си, ползват децата си като инструмент за оцеляване. Грам не им обръща внимание. Има такива, които въобще не се грижат за тях. А има хора, които са пък жестоки насилници. Не ми казвате, че такива хора обичат децата си и това е максимум, на който са способни. Или другото, което е, те много са преживяли, за да бъдат такива и всъщност те са жертва и ние трябва да проявим съжаление към тях. Ако обичате. Стоп. Не съм съгласна с това. Да, факт е, че те за да бъдат такива, за да станат насилници, за да бъдат груби, за да бъдат егоцентрици, факт, че те са били жертва на същото, ако не е по-лошо в детството си, само че стига сме ги оправдавали. Вече живеем в един много по-цивилизован свят. Не сме в свят на примати. Имаме толкова много информация и след една определена възраст вече имаме нашата лична отговорност, да я поемам тази лична отговорност, да направим някаква промяна. Само, че хората ги мързи и е много по-лесно да бъдат жертви, постоянно да вменяват вина на някой друг и някой друг им е виновен и да стоят за тези оправдания удобни. Не съм съгласна с това и съм против това. Отговорността е нещо, което би трябвало да присъства в ценностите на всеки един човек. Само, че не се възпитава. Както казах, ще напомня това, което в началото всъщност казах, ценностите, се формират в нашето ранно детство, буквално се вменяват от родителите ни, в последствие от обществото има такива ценности, но основата са семейството ни. Онези хора, с които ние израстваме. И като казахте преди малко за думички, с които говорим, замислете се, всички хора искат да бъдат здрави, да бъдат обичани, приети, щастливи. Всеки човек иска да може да има доверие на някой друг и на него да му има доверие. Ще започна оттам. И искат другите хора да бъдат отговорни. Въобще, като послушаме отстрани, всички хора искат едно и също нещо, но някакси не се получава. И откъде идва това разминаване тогава? Ето оттам идва. От това, че хората не познават себе си, от това, че са емоционално незрели, от това, че все още действат първосигнално, импулсивно и са тотално скарани със своите емоции. И наистина още веднъж благодаря за поканата, че в предаването Менса, предаването за IQ, аз мога да говоря и за EQ. Време наистина да обединим IQ и EQ. Именно защото е пълно с хора, които злоупотребяват с други хора. Родители с децата, всичко започва оттам. И такива хора така си израстват. Когато човек не е научен да поема отговорност за собственото си поведение или за действията си и бездействията си, той като порасне няма да поема отговорност. И на работното си място такива хора лъжат, опитват се да прехвърлят отговорността към други хора, почват да се оправдават, влизат в наистина оправдателни режими. Аз не разбрах, този не ми е казал, онзи не ми е казал. Стига толкова. Това е точно детинско, емоционалната незрялост. Затова е важно да се развива емоционалната интелигентност, затова трябва да бъдем осъзнати в назначаването си на избори, ако щете, за HR, за да знаят как да могат да избират хора, а не да престанем с тая шуробаджинащина в България да се назначават връзкари, защото си познаваме този, познаваме онзи и всъщност хора, които наистина са ценни и като личности, които са учили, които знаят, да не могат да работят на дадено място. Защо? Защото някой некадърник е назначен там. Абсолютно е пълно с такива хора навсякъде. И стига, наистина аз в момента изпитвам, ако разпознавате емоцията гняв, защото разбираемо е защото. Гняв и може би има и доза отвращение към това, което се случва. И към това замаскиране на те са дали всичко от себе си. Ама я моля ви се стига. Какви сте тия работи дали са всичко? Пред очите ми родители, които водят децата си на курс по емоционална интелигентност за деца, идват да си вземат детето и мудра чамар в академията, в коридора, пред мен и пред психолозите, които водят този курс. За каква емоционална интелигентност ни говорят? Ето ви пример за родител, който се опитва да прехвърли отговорността, т.е. да се прави на добър родител, да прехвърли отговорността към някоя институция, някой друг нещо, някой да му свърши работата, идва, води си детето, плаща му там да ходи на курса, отчита някаква дейност, а в същото време какво прави с детето си?
е достатъчно, няма да има нужда от този курс, няма да има нужда от това посещение. Просто ако спре да го удря. Очевидно, това е кръговрат. Най-вероятно тези родители по някакъв начин са изпитвали същите емоции с техните родители преди това. И това е кръговрат, който се възпроизвежда постоянно във времето. И именно в осъзнаването е пътя, може би, това да се пресече, което минава през това да говорим свободно тези теми и да имаме смелостта най-вече да го кажем на хората от среща. Нали? Благодаря. Точно така, смелостта. Аз съм смела да казвам нещата в прав текст, а много хора са страхливи. Поздравявам ви, за което интересно ми стана, тъй като споменахте, че сте имали амбиции и да се развивате в политиката преди години. Малко или много тя влияе, няма как да не влияе, тъй като е в основата на договора, който е между всички нас като индивиди в нашето общество, в нашата държава. Какво разчитате вие в нашите политици на тема емоционалност? Интересно ми е вашето мнение. Миналата година след изборите ме поканиха в едно предаване в една телевизия, национална, да разчитам езика на тялото на политиците точно след изборите на лидерите на партиите. Разбира се, че не можех да си позволя да кажа всичко в прав текст. Постарах се да кажа максимално, но... Тук можете, ние сме свободна територия, така че... Ние тук сте свободна територия, но живеем в България, която не е свободна. Какво мога да кажа? Мога да кажа, че тепърва разчитам някои млади хора да бъдат силни, смели и да дойдат с добро образование, да могат наистина да направят някаква промяна. Защото моите години, поне откакто настъпи демокрацията, минаха колко? Вече 30 години. И мога да кажа, че най-хубавите ми години в тази държава бяха доста трудни, именно заради такива невъзпитани, необразовани и нагли простаци, които управляват и взимат решения. И независимо от тези решения. И колкото и хора да искат да се променят нещата, няма как да се преборим срещу тази голяма машина. Така че всеки това, което може да прави нещо. Аз правя академия, вие правите друго с меса. Всеки, каквото може да допринася с нещо. Това е. Така е, действително. И важното е, че надеждата винаги има за по-добри времена. И споменахте и младите, подрастващите. Специфичното обаче е, че те са поколение, което вече израства в доста по-различна дигитална среда. Среда социални мрежи, социални медии, които все повече биват консумирани от подрастващите. Това влияе ли по някакъв начин на тяхната емоционална интелигентност и особено след дните от епидемията на коронавирус насам, когато съвсем се разграничиха сякаш личните контакти между хората, минахме онлайн, минахме хоум офис. Това по какъв начин влияе на емоционалната интелигентност? Влияе в много различни аспекти. Истината е, че преди 3 или 4 години вече интернет зависимостта влезна в МКБ, Международния класификатор на болестите, вече си официална зависимост. Така както всички други зависимости. Всеки нормално е да живеем в този свят. Ние живеем в дигитален свят. Няма как да избягат децата от това. И истината е, че тези, които обаче имат зависимост, това е тяхното бягство от реалността, както всяка една друга зависимост. То пък ще си позволя да цитирам Габор Мате, който е един доктор от Ванкувър, който работи с зависимости и и говори за травмите. Той казва, правилният въпрос не е защо има зависимост, а от какво боли. Защото за всяка една зависимост винаги има болка. И болката винаги е свързана с липса на любов и на приемане. Знаете от кой? От най-близките. Така че ключовото е родителите да обръщат внимание на децата си, не да викат по тях защо си в интернет или защо си толкова време пред телевизора или пред компютъра. По-скоро да обърнат внимание на детето им как се чувства. Да седнат и го попитат, тъжен ли си? От какво те е страх? Как се справиш със своите страхове?
Какво мога да направя, за да те усмихна? Нека да поговорим за чувствата ти. Тогава това е нещо, което би могло да отвлече вниманието от компютъра и от телевизора, детето. Да си изгради тази връзка на общуване, на доверие. Да има тази емоционална връзка. Защото повечето родители полагат физически грижи за децата, обаче не им обръща внимание на емоциите. Сега, като го казвате, звучи толкова простичко и истинско и сякаш единственото разумно нещо, което е възможно да се прави. За съжаление, обаче много хора така и не успяват поне на този етап да достигнат до такива. Емоционална незрялост. Да, точно така. Да. Друга тема, за която много се говори напоследък, е изкуственият интелект. Да. Сякаш все повече навлиза в ежедневието ни. Голяма част от хората още може би не осъзнават много какво точно представлява той, но очевидно тенденцията е, че ще навлиза все повече в живота ни. А и тук един интересен въпрос. Според вас, възможно ли изкуственият интелект да има емоционална интелигентност? Не. Не го вярвам. Категорично не. Въпреки, че преди 3 години си говорих с една психиатърка, която ми каза, че има психолози и психиатри в щатите, нейни колеги, които работят психиатри на изкуствен интелект. Което беше много интересно за мен. И говорихме на тази тема. Любопитно е, но в отговор на въпроса не го вярвам. Изключително интересно е да разговаряме с вас. Това не е изненада, но част от членовете на Менса също са приготвили някои въпроси, които помолиха да ви зададем. Кажете, какъв е точно начин на методологията, по който ние може съзнателно да влияем на своята емоционална интелигентност? Практически аспект. Тоест, какво в ежедневието си може да правим, за да подобряваме? Първото, което е да се свържим с усещанията в тялото си. Първата стъпка. Тоест, даже не, по-скоро първата стъпка е да мислим. Защото повечето хора не обичат да мислят. Общо взето действат по едни такива звучени програми и не мислят. Да мислим, но наистина да бъдем свързани с нашето тяло. Във всеки един момент тялото ни подава усещания, които би трябвало да ни говорят нещо. И другото нещо, което е важно, е да можем да се самонаблюдаваме. Тоест, в този момент да се чувам как звуча, какво казвам, как го казвам, как изглеждам, как ви гледам, как жестикулирам. Да си задам въпроса. Аз как се чувствам? Как вас карам да се чувствате? Тоест, наистина да бъдем осъзнати и да бъдем тук и сега. Да бъдем присъстващи. Това осъзнатостта, да сме тук и сега. Хората или са някъде назад във времето, или са някъде напред във времето. Да бъдат тук и сега. Наистина осъзнати в този момент. Разбирате ли? Разбирам ви напълно. Добре. Какви са най-лесните трикове за един необучен човек, чрез които да се опита да разбере каква е емоционалната интелигентност в неговия събеседник? Реакцията на другия човек в дадена ситуация. Особено когато е нещо, което е важно за човек. Емоционалното поведение на един човек. Но говорим за необучен. Ако е обучен, не ни трябва ситуация. Винаги и по всяко време. Достатъчно ми да се ръкувам с един човек и за 2 секунди разчета. Звучи уникално. Така е. Предполагам, че има доста книги по темата. Да. Какво бихте препоръчали на нашите зрители? Кои са заглавията, които е добре да прочитат, за да натрупат повече познания в тази тематика? За емоционална интелигентност? За емоционална интелигентност като цяло. Аз бих казал следното нещо, вместо да казвам в момента някакви заглавия. По-скоро човек трябва да знае какъв му е казусът, да знае какво да търси. Защото хората имат някакви определени лични казуси. И колкото и да четат за емоционална интелигентност, те няма да могат да стигнат до отговор на въпросите, които ги мъчат. И предстои всъщност в академията на сайта ще публикувам за определени казуси, кои заглавия са подходящи. Това нещо скоро предстои да излезне, за да може човек наистина, като прочете, да разпознае кое е неговото и от какво има нужда и да не си губи времето с някакви общи теми, където ще търси, ще чете някакви генерализирани неща. А да може наистина да прочете
материал, който е точно по неговия казус. И скоро предстои това нещо да излезне. Като информация. Звучи чудесно. Да. Разкажете ни още малко за академията. Би било интересно за зрителите ни. Какъв основно профил клиенти идват? Всякакви. От деца от 4 годишни до 70, всякакви хора идват. Какво правим в академията? Накратко това ще кажа. На първо място работим с малки дечица. Възрастта е от 4 до 6 в детското помещение, където има индивидуални занимания, където има и логопеди, където има... Но там пак работят през емоциите. Не е само логопед, нали, с артикулацията и с изказа, а свързано е с емоциите. Обучени са в това да разпознават емоциите. Хората, които работят там. Имаме детски курс за емоционална интелигентност, през театър и през емоциите, през арт-терапия. Много освен индивидуалните, има и такива еднократни модули, където учим децата на граници, да могат да казват не, да могат да се заявяват. Знаете, ще ви кажа нещо много интересно, пример ще дам. Например, в модула за граници, в началото хората не го разбираха какво е това. Само, че родителите наистина повечето, за съжаление, не познават собствените си деца. А те си мислят, че те най-добре си познават децата. Има дечица, които, като им дадем едни такива червени мънички, лепкави хартийчици, те започват да си ги слагат на различни места. На момиченце си беше налепило и по косата, и по вратлето, други слагат на друго място, където и всъщност искат да покажат къде слагат граници. Оказва, че всъщност нейният брат е удря, скубе и я бие. Да, ама знаете ли в последствие какво се казва? Че майката го прави към детето и братчето повтаря от майката. И в същото време тази майка води детето при нас на граници и ние да учим детето как да сложи граници. Как може едно 5-6 годишно дете да може да каже на майката, която е скубе, стоп? Но все пак учим ги да се изразяват, защото те имат страх от авторитет и не смеят да изразят себе си. Учим ги да се изразяват. И много модули има с емоциите с децата. За възрастните има еднодневни обучения в емоционална интелигентност, емоционална пластичност. Има семинари, които са по темите за нарцисизма, за токсичните хора, за емоционалното насилие. Има сертифицирани обучения, които са за езикът на тялото, програмата, която е на доктор Пол Екман. Отделно има кабинет, в който се случват индивидуалните сесии с клиенти. Чудеса се случват в академията. Така звучи. Да, наистина е така. Магия е. Мисля, че това е един добър финал на нашия разговор, Десислава. Благодаря много за вашето участие. Благодаря за поканата. Да ви поднеса този малък подарък, много който благодаря. Съдържа рекламни материали на Менса България с най-добри чувства. Много благодаря. Към всички вас, не забравяйте да ни последвате и да харесате видеото и очаквайте още много, много интересни гости в Менса подкаст. До скоро!